И здравейте хора, аз съм Александър Николаев, Настя Гил. И днес играем в един нов сервер, наречен някакви си квадратни блокчета. Не знам как се казва, де. И ето, както виждате, аз съм в едно квадратче. И има още много квадратчета. И аз мисля, днес да отидем ето към това квадратчето там. Да. И нека да започваме самото отдаване. Да. Събираме. Събираме на дърве си. Как го казах, събираме на дърве си. Много казах. Както де. И днеска продължавам с поредицата. Моите нови приятели от 142 училище, епизод 2. О, дали ми се мина. Добре. Да, днес продължавам с тази поредица. И пак да приготвя нещо. Още едно дърво имаме. Да изчезна тук. 32. Добре. Сега тук да вземем малко нещица. Хубави. Дори това беше смотано. Така. Не. Там е броня. Така. Лък. Върчица. И така. О, наче хора. Представете си, тук да лува някаква риба. Нещо бъде някакво хлоре. А, стига. Върни ме, риба. Сега е първи левел. Трябваме само там. Да. И не е едно такива. Оп. Така. Два. Това. Опа, забравих, че тук е по един стак. Ще вземем печки. Да си имам.
Дефината е най-бързо. Един лево. Далее го нещо. И така, нека... Ого! Да, факт, тук има още на това. Бам! Бум! Какво беше тази фраза? И господина. Оха! Това дърво е пълно с повече дърво, отколкото си мисля. Това няма никаква рима. Добре, сега да вземе яйде с яйде. Ихи, колко готино. Колко да е? Чувствам, че нещо ще ми нападне всеки момент. Емералд! Това не може да бъде. На толкова ниско място да има емерал. Това е неземно просто. Или на български изумруд. Още един емерал. Да, фак, нещо ми е бъдно. А, прави се. Може би. Диаманти, бич, мадафакен чек. Супер. Ти прибатко диаманчета, айлате. Какво толкова малко? Ужас. Излезнахме. Сега да се връщам на моето. Купче. Ага, така. Да, факт за малко да умру. Това беше много гадно. Да, сега да си остава тъпите работи като тези. И да почна да скоро. Да си...
трябва да взема това. Имаме си легълце. Тън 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 Сега това всичко трябва да изгорим. А през това време аз ще махам тръбок. Или не. Ще паля още. Ще повитам да. И как се размина това. И така, хора, това мисля да за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, се абонирайте. Ако не ви е харесал, да се абонирайте. И хайде до следващия ми клип. Да знаете, че само в този клип ще правя мой приятели там. Сезона. Добре, и хайде, чао.